Здравей, България! За първи път отвътре, едно към едно. Схемата, по която ви мамят телефонните измамници, нашия репортер Тина Ивайлова под прикритие стана част от една схема. Разбира се, в един момент уведоми властите, така че да се стигне до разбиване на схемата, по начина по който ще ви разкажем. За твоята роля и веднага да пускаме първата част от твоето разследване. Така, ние тръгваме по зрителски сигнал. Този зрител ни казва, че по обява за работа са се свързали с него и той се е сетил, че го гласят, така да кажем на този език, за муле куриер. Че това е работата? Да, това е работата. Човека, който прибира парите от измамените. Да, аз го помолих да ни изпрати записи, за да се уверя дали наистина става въпрос за телефонен измамник и куриер. Той ми прати такива, тръгнахме за Ловеч, защото зрителя от Ловеч, впоследствие обаче той се отказа да ни съдейства, да влезнем в схемата и затова пък реших ние да направим същото. Да, с поставено лице обаче. Ага. В началото беше поставено лице, 5 дни той имахме друг куриер под прикритие. И после ти самата? И после вече аз влезнах в роля, защото... Каква беше ролята точно? Какво правиш? От кой момент по пътя на парите? Аз поемам пътя на парите от София. Връщаме се в София. Човекът глас, който се свързваше с нас, много се зарадва, че ние сме в София вече, защото тук има повече работа. И още на втория ден, откакто сме в София, той ме прати на адрес. Казва ти адреса по телефона. Да, и казва, отиваш там и ще ти казвам какво да правиш. Следва инструкциите ми. Разбира се, абсолютно всички разговори са записани. През цялото време си на телефона. През цялото време, да. Моля ви, нека да видим първата част от разследването на Тина Ивайлова. И утре ще има продължение, но сега... Да. Гледайте. Малко по-късно тази жена ще разбере, че ще си върне парите, защото нашият екип е част от схемата. Десетки други българи обаче нямат нейния късмет. Само за последните 5 години измамниците са изкарали повече от 20 милиона лева. 80% от тези случаи остават неразкрити. Ние обаче разкриваме една от бандите. Наш зрител ни разказва, че телефонни измамници искали да го направят муле. Човека, който се среща с жертвите и който взема парите. Не каза, че над църквата има такива трансформатори. Еми над църквата отгоре са градинката. Да, защото тя така каза. Над църквата има такива трансформатори. Ми да, то едно като паркче там. Да отиде, че няма хора, а сега минавам там, няма никой. Да я кажа ли там да отиде? Еми нека да отиде там за църквата в паркчето. С тъмно-синя пола, нали така? Да, е за тъмно-синя пола. Решаваме и ние по същия начин да влезем в схемата на измамниците. Точно като нашия зрител, наше поставено лице пуска обява, че си търси работа. И няколко часа по-късно си намира работа. При телефонен измамник, който обаче се представя за търговец на зеленчуци. Мога ли да разчита на вас като курица? Да, какво трябва да правя? Какво се състои? Работата ми е такава. Аз имам клиенти, които си в цяла България. За това ми трябва нещо като шокьор. Така ме адрес, да ми вземи път и да ми ги предостави ресурс. Но аз ви давам на вас 10% и ще спътни тя работа. Зависи от сумата, която ще ми докажа. Примерно на 5000 лева, но аз се полага 10 лева. Да.
снимихме в такива фото. Аз очаквам да ми се обади клиент от в други ден, като ми каже, че е готов с нещата. Аз веднага се обаждам на вас, казвам ви точен адрес и отивате на адрес, вземате ми нещата и ми ги носите в фото. В Русе? Добре, тогава, що мога да разчитам на вас, няма да си търся друг човек. Затова, ако може да си приготявате. След като вече сме в схемата, информираме прокуратурата и полицията в Ловеч. Новият ни работодател започва да работи активно в района. Звъни на мулето си по няколко пъти на ден. Три дни никой не му се връзва на измислените истории. Изделка няма. Малко късичко стана, затова утре. Тук в Ловеч малко по-ниско няма така много клиенти, разбираш ли? Да се вземат някой лев, да имаш и ти пари, ще ти остая там. Да имаш за разходите да се пътува и за другите градове. Четири дни по-късно подставеното ни лице вече е изпратено на адрес. Село Слатина. Да, мисля, че се сещам горе-долу, но ще го сложа на телефон. Да, я те дни в GPS-а, то ти е наблизо, гледам тук в картата, ти е наблизо. Село Слатина, погледни там в GPS-а и я ще се обади след няколко минути. И тръгваме към посочения адрес. С нас има и разследващ полицай. Тук губи се обхвата. Значи, слушай на сега да ти обясня. Трябва да попиташ новото училище. Улица Янтра, намериш ли? Да, има табела. Тук съм на една улица Янтра. Така, номер 13. Пише на зелената му портичка номер 13. Зелена портичка с номер 13. Пише ли на портичката му номер 13? На вашата порта пише ли номер 13? Пише, портичката му пише номер 13. Имал някаква пейка, облечена с балатон, това било над портата. Ще му кажа да излезе с чантичката с парите и къде ти е удобно да ги остави? Дори пред портата да ги остави, аз съм на около 40 метра от там. В последния момент човекът, когото се опитаха да измамят, се отказва да остави парите. Затова си тръгваме, за да се върнем малко по-късно и да се срещнем официално с него. Добър ден! Добре. Здравейте! Вие сега какви ще те ни, ще същите от тях. Не, ние сме от нова телевизия. А? От нова телевизия. Ева майните ма вкараха в бела да е. Обяснили му, че съдейства на полицията за залавяне на опасни престъпници. Първо там за охрана на някакъв крадец да се хване. Шливен ли го хванали, в него били намерили моя телефон, номера на телефона ми. Така, на домашния телефон. На домашния и оттам вика, сега се обадат, сигурно 3-4 с бради там с бухалки, защото да ще се прибият в такъв смисъл. Тъй казаха пак, че ще съдействат, вика тук снайперището, но и тук ще охранявали, да могат да ги хванат, а парите ги искат, там ущи с прокурор говори, застрахован си, казва тъй, но парите трябва, за да имаме доказателства. И аз казах, че нямам, той въртя, там звъняме по 1000 пъти и накрая викам, слушайте, има малко от пенсията, но извикайте кметицата в нейно присъствие. И той каза, тя пътува към нас и затвориха и той. Добре, колко пари щехте да им дадете? Ами колко? Аз малко там от пенсията, дето имаше, но то просто те в началото почнаха и после викам, бе, хората предупреждават по телевизията в найлон да шуми там, да тако. Докато сме в Ловеч, сигналите на телефон 112 за опити за измама на възрастни хора се увеличават всеки изминал час. Срещаме се с някой от тях. А схемата на човека, за когото работи поставеното ни лице, е една и съща. Първия половин час беше страшно, защото те ми се представиха като от криминална полиция, за което много ме е яд, че се вързах, но гледам телефон изписан и казва, някой да ви е звънял. Първото с това ме попитаха. Викам не. Да ви говори името Симеон нещо? Викам, не, имам само един познат, но той е далеко. Не, казва този от Сливен, ловихме го и в джоба му намерихме вашия телефон.
И в момента казва, следим тези телефонни измамници. Господи, аз вързах се на това нещо. Криминална полиция, защо спокойно си говоря. Но казва, ние го пуснахме, защото нямаме улики против него. И той се свърза веднага с телефонните измамници. След 20 минути ще ви звъннат. И ми даде телефон, на който да звъннат, те като звъннат. И наистина, след 20 минути ми звъннаха. Мамо, щупих си крака, ето ти доктор. Доктора казва, до 15 минути подгответе 30 000 лева. Иначе, 4 човека брадати, гологлави, едри мъже ги изпращаме и ви съсипати къщата, а вашата глава ще бъде отрязана и сложена между краката ви. Аз вика съм от МВР-то, старшина еди кой си. Да са ви заплашвали, някой да ви заплашва, вика да ви, да са се обаждали по телефона. Викам, сега не са, ама предуто и се обаждаха, викам, много пъти. И веко я варете майната му и затворих телефона и го пуснах пак там да се зарежда. Искат 40 000 лев. Съберете ги. Ако не, ще дойдат 4 брадати, мустакати, ще ти отрежат главата и ще сложат между краката. Вика, пари имаш ли? Викам, имам 20 лева в мене всичко. Имам 10, като 2000 лева. Спестила съм зики от пенсията за дърва. Вика, иди да ги вземеш. Викам, не мога да ходя. И как не можеш? Ще вземеш бастун и ще отидеш в банката да ги изтеглиш. Аз парите съм ги събирал, защото ми неудобно децата. Винаги много ма грижа. И си ги събирате за дърва? Да, събирах си ги за дърва. Тук се страхуваме и живеем под страх. Определено под страх. За това гледаме кучета. И спим с брадви и тояги зад вратите. Защото ви е страх? Определено как. Страх ни е, независимо, че знаем, че са измамници. Просто действат ни на психиката толкова много, че не може да бъде. Ние сме възрастни хора как. На всички жени пускаме гласа на нашия шеф. И те са единодушни, че това е гласът на мнимия полицай. Това е на полицая. Пет дни нашето муле е без работа, а ние разбираме, че хората като него са недосегаеми от закона, защото винаги при задържането им казват, че не знаят какво са правили. Разбират ли, че става въпрос за телефонни измами? Не знам дали разбират, че става въпрос точно за телефонни измами, но със сигурност става въпрос за някаква измама и те пренасят някакви пари някъде незаконно. Те няма как да не се усетят, че това, което вършат, не е законно. Повечето пъти мулетата ги пускат поради това, че те не са знаели какво правят. Те няма как да не знаят какво правят. Те знаят, че взимат едни пари, оставени някъде от някой и ги занасят на друго място или ги дават на някой друг. Пари оставени под кош, на пейка, на пощенска кутия, както видяхме и така нататък. Става ми жал за тези хора. Чувстваш се гад. Всеки, който има някаква съвест, би трябвало да се почувства не добре от това, което върши. Това може да бъдат нашите баби и дядовци. Във втората част на нашето разследване – телефонна измама на живо по телевизията. Как се живее на гърба на измамени възрастни хора? Как се харчат пари на възрастни хора? Не съм измамил никого. И още – лицето на жертвите. Ето аз просто си прекъсвам мисълта, просто... Още изживявам този шок. А Тина, сега ще допълни още детайли. Този човек задържания така. Е лидера на тази група. Този, който ти говориш, или този, който паралелно и заедно с него обяснява на хората под кой камък и до кое дърво да оставят парите? Този, с който аз говоря, трябва да се докаже дали е същия човек, който задържаха. Това е човекът, който аз като... Ще видите във втората част, занесох едни пари. Той това, че ти си мулето. Когато аз съм, да, мулето. Това е този човек. Оказва се, че той сам идва друг път. При повечето случаи полицията задържа следващ куриер или следващо муле. Много рядко истинският лидер на измамници или телефонен измамник. Истинският много, да, пари. Много си взима парите. Явно искал да ме провери. Дали съм сигурна, защото съм жена.
Та е дошъл той, защото след което разбрахме, след като беше задържан, ще разберете как беше задържан във втората част, че това е лидер на телефонни измамници, два пъти осъждан за същото нещо, с ефективни присъди. И какво правим, Иван? Ами, предсрочно е бил освободен. Защото? Да, съда така е решил. Два пъти задържан с доказателства, с присъди, влезли в сила и освободени в момента. Това е третия път. Това е третия път. Дали ще бъде осъден? Този човек е от Ветово. Знаем с какво е известно Ветово, с телефонни измамници. Тепърва сега нашите записи, за първи път ще има такова дело, ще се използват като доказателства от камерите. Ние ще ги предоставим като един вид СРС-та и тогава ще се направи фоноскопска експертиза на гласа на човека, който да говори дали... на мен, да се види дали този... когато говориш, е този. Но според прокуратурата... Ти знаеш, че е той. Какъв разговор? Трябва да се докаже. Да, трябва да се докаже, но и те са така голям процент почти убедени, че и същия човек. Кажи ни за втората част, когато ти вече на територията на София ставаш представител на тази схема. Да, и извършвам реална измама. Всичко това обаче се случва с знанието и съдействието на полиция и прокуратура, защото не може да вземе ни пари. Ние сме куриер по прикритие. Ти в този момент всъщност решаваш да сигнализираш на полицията. Полицията още от Ловеч и прокуратурата знае, че ние ще правим такова разследване, защото ако се стигне до това да отидем да вземем пари, ние ставаме... Трябва да си го казвам на време. Да. Кажи ми, възможно ли е според теб, след като ти беше в ролята на участник в тази схема, така наречено ните мулета, възможно ли е човек, който го извършва това нещо, да не знае, че става дума за измама, че се лъжат и мамят едни възрастни хора, а понеже има такива случаи, таксиметров шофьор отивал, вземал едни пари от едно дърво и ги носи на друго място, без да знае откъде са парите и как са придобити. Няма възможно как да не се сетиш, защото вие и във втората част ще чуете записи, че самият човек казва ти какво ще работиш и как възрастни хора, как точно ще ти дават пари. Няма как да не се сетиш, че могат да ти ги свърлят през тераса, да отидеш под някой камък. Не можеш. Аз също бях поставена... Може да не знаеш какво работиш. Да, не можеш да не знаеш какво работиш. А още повече и процента, в който ти обяснява как да си вземеш парите, вие ще го видите нагледно. Двама души ли водят телефонните разговори? Слушах записа, когато ти дават инструкции на теб за уличката в едно от селата, Зелена порта и така нататък. Чуваше се друг глас на човека, който дава указания на измамения. Да, те са няколко човека в стаята, като единия не само, че дава инструкции на мулето, ми дава и други инструкции. Те се представят за полицай, за доктор, влизат в роли. Може и повече от двама да са в една стая. Кога ще видим втората част? Втората част ще я видим утре, само да кажем още веднъж, че жената, от която ние сме взели парите и се вижда, тези пари ще и бъдат върнати. Те са още веднага на момента занесени в 6-то районно, описани. Говорили сме с прокуратурата, дори дали е възможно и пак апелираме да ги върнат. Все пак още възможно преди делото, защото това са всичките изпестявания. Вие ще видите тази жена с нейния разказ. Утре по същото време очакваме втората част от разследването на Тина Ивайлова. Благодаря ти.